който мечтал за подвиг цял живот, та дори вятърни мелници му се сторили крали марковски изполини. И на мене май ми се е сторило, че и самият философски трактат в Симеоновия сборник е до някъде своеобразен и манарски докладен дневник, който изважда на бял свят заровени до тогава скъпоценни философски означения и определения. Какво е, например, същност? Или какво е естество? Мислил е езикът ни и още мисли, макар че който драговолно му се отдава, често се озадачава. Който си заговори, не винаги е готов веднага да си отговори, но макар и тромав. Този отговор го спуска до глъбините на глъбините, до прозрението, не че човек е такъв или онакъв, а просто, че е. Друга такава иманарска находка е смисълът скътан в звука. И който се е зарекал да слуша езика, той понякога чува чудеса. Безобразният, безизразният звук, орисан да остане навеки глухоням в романските езици, изригва със страшна сила, и то не у друг, а у най-стънчения, най-паяжинено и езнежения Николай Лилиев. На страшен съд вървят тълпи, а в мощна град там мрът мечти, не спи, кипи градът, ад. Не е ли този громол ек от конски тропот, който може би къмтяля в дунавските равнини? Ние сме го забравили. Езикът го помни. В лабиринта на тази потомствена езикова памет стигнал един Бог знае как до прековременния слух на поети-прорицатели, ден непотулен и друг самопродвижен, ритмичен и оптичен подтик, който изтласква изпусталелия потребител на осведомителен братвеж на всекидневието ни. С враг врагувам. Мера според мера. С благ благувам, вяра според вяра. Като пишните двери на олтара на свети Йоан Кръстител в Арбанаси, набъбнали от златогрейни резби, тържествено се разтваря този симетричен изказ. Изведнъж тази плавна обрядна съразмерност, осъществена сякаш по образ и подобие на двукрили митични мостове, в които уста майстори са вграждали най-милото си, неочаквано се разтърсва, разсечено от внезапен вик и повик, без следа от последователността, предписана от какъвто и било логичен канон. Леле моя, сабе халусия, море люта одринска ракия.
избоял в първичната си подсъзнателна стихия, езикът се е отърсил от игото на опитомената граматика и е лумнал напук на благовъзпитаната логика. Пред този вулканичен взрив е безсилно дори и най-взискателното лабораторно раздвоение на езика на знак и значение. Тук знакът се самоозначава, съдържанието се самосъдържа, формата се самооформя и при все това съдържанието се сдържа във формата и формата се дооформя в съдържанието. С тази категориална ерес нашият размирен език би смутил не един окъснял позитивист, но затова пък би възхитил подранилият Хайдегер, който обича да чопли думите, за да сцежда из тях смислов сок, сгъстен в отделни срички или разместени ударения. За най-дълновидния съвременен рентгенолог на езика би било радост велика да се наслади на познавателната ценност на познание и познание, завет и завет, лек и лек. Най-вече за него би могло да се повтори днес казаното от Коле за Симеон. Той извади наяве мислите, скътани в дълбочината на трудно прозримите книги. А да извадиш наяве, значи да осветиш повърхностното различие между думите, което не противоречи на длабинното единоречие на езика, да възкресиш стародавната алотрион фос, загадъчното сияние на другото, което озарява същото. А така е, защото дори и строгият рационалист Лайбниц, ако би заговорил на езика, който сега говоря, би казал: език е онова, поради което съществува нещо, а не нищо. Но къде се и това нещо, без което всичко би било нищо? Не в съсухрените речници, още по-малко в заимствани чуждици, етикети лепнати на празни буркани. То е в самите нас. А ако е така, къде сме ние? Ние сме в единственото си езиково месторождение. А къде е то? Тревожно пита Яворов и покъртително си отговаря: къде си ти, родино моя? В този хълм и онзи дол, които днес един, друг утре ще насели. Не, ти си в мен, родино моя, и радостта е скръб. Скръб е, защото всички ние вез ден усещаме, че около нас все повече се разраства гибелна езикова пустиня. Преди век и повече Ницше бе предугадил угрозата от такава грозна духовна суша. И затова сега, посред горди книги, които не търпят вериги, из едно гърло бликват два гласа: неговото негодование и нашето порицание. Проклет да е онзи, който полива пустинята. Благодаря ви за